Отговор. Благодаря. Казвам се Мария Бойчева, адвокат съм, занимавам се с търговско и вещно право. Понеже приключихте изложението си с иска по 135, в едно производство по несъстоятелност, кредитор, ако заведе такъв иск, решението ще ползва ли останалите кредитори? Да, ще ползва. Доскоро, преди тези изменения, всъщност това беше колебанието на съдебната практика и на това основание се считаше, че не са допустими подобни искове, защото дори да бъдат проведени, както е стандартният текст на 135, действието имаше решение само по отношение на кредитора. Всъщност относителната недействителност настъпваше само по отношение на кредитора, водил иска. Сега, за да може всъщност да има реално приложение този текст, закона изрично съдържа подобен текст. Аз сега ще го прочета. 649. Влязлото в сила решение има действие и за длъжника, синдика и всички кредитори. Алинея 5, новата алинея 5 на 649. Тя препраща към алинея 1. В алинея 1 вече изрично е посочен по член 135 от ЗЗД. И на практика тълкуването на двете алинеи в тяхната връзка обославя извода, че подобно решение ще обвързва както всички кредитори, така и длъжника, така и синдика.